Здравейте хора, аз съм Гост 223, с мен е моят приятел Алекс Игъла. Да. Вчера строихме малко големи предмети и днес решихме да заснем как правим още няколко. Това е голямо блокче Dirt, Beacon, Anvil и Chest. Сега ще правим Enchanting Table. И да, решихме да заснем как ще го правим. И сега продължаваме да го правим. Квадрата ли ще бъде нагоре? А? Квадрата нагоре ли ще бъде? Да, 2 изглежда много малко. Даже и 4 може да рано. 3. Чай. Тук къде е Night Vision? Аха. То е друго. А? Вече 3 блока ли? Да. Алекс, виж, е така някак си изглежда. Мисъл, прокопано долу горе в обсидиана. Да, е така. Да, е другото да направя. Тук още едно. Не, чай. Само 2. Оп. И тук е само. Оп. Тъй, сега... Тук обаче са вече така. Сега с рейстоун блокчета. Май трябва да изде нагоре. Кое? Не. Стой го се едно. Така. Някак си е така, реално. Не бе, не. Ми. Добре. Ами мисля да спра клипа докато не запълним това и докато не направим Enchanting Table, защото ще правим и други неща в този клип. Ето пак се върнахме и вече Enchanting е готов, направихме някаква голяма книга. Докато не е разтворена, защото разтворена е трудно. Е така, отстрани има голден детайлчета и ние сме ги направили. Ко правиш ли? Чакай. Искам да издава когото на кенкарачка. Оставя тъй. Сега ще помислим кой да е следващия блок, който ще построим. И ще се върнем, когато вече... Чакай. Ами да, направи го от другата страна или така. Мислим, че така е по-добре. По Майнкрафт. И ще спра клипа, докато помислим какъв ще бъде следващия предмет. Следващото, което мислим да правим е торч. Ще го направим така пръчка и пламъчето. И ще се върнем, когато го направим. Ще има още поне 2 предмета, които ще направим в този клип. И да, чао. Отказахме се от торча, защото... Да знам, странен е. Сега ще измислим друг предмет. Айде. Решихме да правим диамантен меч. В момента го правим. Е така. Това му е дръжката и сега ще правим остриетата. И да. Ще се върнем, когато меча е готов.
Ами ние се върнахме и не знам дали изобщо прилича на диамантен меч, ама И мята на нещо. ми да, прилича долу-горе. Само долу-горе. Не много. Знаеш какво се сети? Какво? Виж как нали са през меча някакси е така. Не, оставя го. Това може да се сложи в момент. Мислим да направим още един предмет или два, не знам. И ще се върнем, когато сме го измислили. И да. Решихме да правим ноутблок. И да, ще се пробваме и да, ще се върнем след малко. Така, върнахме се и опитахме се да направим ноутблок и така изглежда. Не баш като ноутблока, ама прилича си. Става. И сега последния предмет, кой ще направим, кой ще бъде? Кой да бъде? Кажи, кой предмет да направим? Фурна, де да знам. Кабел, стон, тук черна. Искаш? Окей. Мисли си звуците на Майнкрафта. Чувам. Сложи музикална кутия вътре. Аз съм сложил няколко. Става. Тега. Аз съм изпия. Добре, решай кой ще е. Фурна ли ще правим? Не знам, може. Фурна ще правим. Се върнем като фурната е готова. И така върнахме се и фурната е готова. Ето една фурна. Приличат си долу. Така отстрани. Мислим това да е последния предмет. Построихме 4 предмета в този клип. Първия беше Enchanting Table, ноутблока, Diamond меча и фурната. Абонирайте се, харесвайте, оценявайте за още клипове и да. Това мислим да е за клипа. За сега, чао!